이 빨았대. 구원도인 노르마움. Понякога е тежко за гледане. Защото те се опитват да правят някакви въртения, падат, не могат да се изправят, защото нямат ръце. Не е най-хубавото нещо, което може човек да наблюдава. Терапевт, защото имам проблеми с гърба сериозни, аз затова спрях и да тренирам и не мога ми минат. Нерви ли са, мускули са, не знам това, искам да се определям как се тренирам. Ако сетиш нещо... Да, ще имам предвид. Хон камчам. Хон камчам. Okay. It's okay. It's on the screen. Okay. Yes. Now you see judge number two press and then judge number one was late. And no one raised the hand. Kiara. I need to put the request of the coach. Okay, what coach he wants. Coach asked me to delete 3 points because point of Kamchum. But my Ganjam is falling down. Okay. Mr. Yeller from
come on, come on.